нещо, което не бях забелязвал до сега. Как хората преди да слязат от автобуса, дигат ръка и казват благодаря и то на шофьора. В началото си помислих, че то сигурно някакви роднини, но не беше така. Абсолютно всеки, който слезе от автобуса, направи същото. И си казах, what the fuck, сякаш шофьора им копал нивата, сякаш всички са роднини. И съответно шофьора им говори през огледалото с усмивка. Представете ли си в България да е така? Просто и да го видя няма да го повярвам. Като се сетя за нашите автобуси и шофьори, се демотивирам. Всеки те гледа накриво, сякаш си му изпил бирата. Или пък в България не може в автобуса без да чуеш някакви псовни или някой да говори на висок тон. Надявам се и ние да стигнем скоро в другите страни. Благодаря ви, приятели, до скоро!